Ако работите редовно пред компютър и гърбът ви е започнал да се изгърбва, възпрепятствайте това изкривяване и го коригирайте с упражненията, които ще ви покажа в този клип. Първото упражнение е предърпване на ръцете към гърба от лицев лек. Това упражнение ще ви помогне да засилите мускулите на гърба. Заставате първоначално в лицев лек, леко повдигате торса от постелката и изнасяте ръцете напред, като ги държите на височината на раменете. След това ги издърпвате към тялото и ги прибирате обратно до гърба. Задържате височината на ръцете. Предърпването и поддържането на ръцете във въздуха ще натовари мускулите на гърба. Второто упражнение е гръбни екстензии от лицев лек. Започваме от лицев лек, като ръцете могат да бъдат изправени напред или да бъдат разположени върху тила, а лактите в страни. Когато вече сме заели една позиция, разгъваме гръбначния стълб нагоре и назад. След повдигането задържаме за секунда-две, след което връщаме бавно тялото надолу. Целта е натоварването на еректорите на гръбначния стълб, което ще помогне за справянето на кривината. Друга алтернатива на изпълнението е легнали върху топка, като изпълнението е абсолютно същото, с изнасянето на гърба нагоре и назад. Следващото упражнение е масажиране и разтягане с фоам ролер. Идеята е с помощта на фоам ролера да работим срещу напрежението и проблемните места по гърба и да го отпуснем. Същевременно самото движение на гърба по ролера и тази позиция огъва гръбначния стълб в противоположната на кифозата кривина. За изпълнението поставяме ролера хоризонтално на гърба. Единствено краката са на пода и ги използваме, за да предвижваме гърба по масажора. Важно е да не стигаме до кръста или врата с фоам ролера, тъй като това са уязвими области поради липсата на градин кожа в тях, който придава стабилност. Последното упражнение отново с фоам ролер, като целта е мобилност в рамената става, като поставим вертикално ролера под гърба. Тази позиция на ролера отпуска гърба и раменете назад. Към позицията включваме и движение в рамената става, което допълнително ще помогне за разтягане на гръдните мускули, увеличаване обема на движение. Ще ви дам два примера за движения, които може да използвате. При първия вариант изнасяме ръцете над главата и ги връщаме обратно към тялото. Стараем се да поддържаме ръцете успоредни на пода и да не ги сваляме надолу. Втората алтернатива е с дъгообразно движение, като придвижваме ръцете в страни от тялото до главата отгоре и ги връщаме към бедрата и след това обратно.